Наричат го Малката Виена, градът на първите неща в България, аристократичният бисер на река Дунав, но зад красивите фасади и историческите паметници се крие една друга реалност. Реалност на километрични опашки от тирове, индустриални камиони и морета от бетон. Днес сме в Русе. Вдигаме дрона, за да разберем какъв е животът тук. Аз съм вашия въздушен инспектор и вие гледате първи епизод на Отвъд табелата. Центъра на Русе е истински архитектурен шедьовър. Полетът над паметника на свободата и пешеходните зони показва защо градът носи тази аристократична слава. Разхождайки се тук, буквално усещате полъха на Европа. Не случайно Русе е градът на новаторите. Тук са построени първата железопътна линия в България, първата съвременна печатница и първата метеорологична станция. Държавната опера е на световно ниво, а фестивалът Мартенски музикални дни превръща града в културна столица. Инфраструктурата в сърцето на града е поддържана, създадена за разходки и спокоен живот. Но този лукс идва със своята цена. Ако искате да живеете в реставрирана сграда, тук имотният пазар ще ви поиска между 1000 и 1500 евро на квадратен метър, а предлагането е изключително ограничено. Но Русе не е просто музей на открито, той е една от най-важните логистични и икономически врати на България. Вижте мащаба на пристанището и Дунав мост. Това е кръвоносната система на търговията ни с Европа. Тази безкрайна колона от тирове е ежедневие за русенци. Инфраструктурата изнемогва, а тежката индустрия си казва думата. Проблемът е чистотата на въздуха. Тези камиони е една от най-болезнените теми за местните, но нека не бъдем само критични. Русе има огромен потенциал и главният двигател за това са младите хора. Градът е голям академичен център благодарение на Русенския университет, който привлича студенти от цяла Северна България. Освен тежката индустрия, тук все по-осезаемо се развива и IT секторът, който дава реална алтернатива на младите специалисти да останат и да градят кариера тук. И тъй като ви обещах да покажа нещата отвъд туристическите брошури, ето къде реално живее голяма част от Русе. Това е квартал Чародейка, мащабно панелно строителство, типично за годините на индустриален бум. Тук контрастът с центъра е огромен. Улиците са по-тесни, паркирането е предизвикателство, но пък това е реалният имотен пазар за масивния купувач. Тук цените са по-достъпни и се движат средно между 800 и 1100 евро на квадрат, в зависимост от състоянието на сградата и ремонт. Това е мястото на работещия човек в Русе. Въпреки бетона и индустрията, ако градският шум ви дойде в повече, Русе предлага страхотни възможности за бягство. Паркът на Младежка е един от най-големите и красиви градски паркове у нас, а само на 10-15 км от града ви чакат феномени като Лесопарк, Липник и спиращия дъха природен парк Русенски лом. В крайна сметка, Русе е град на брутални контрасти, красота и индустрия, култура и километрични опашки, академичен потенциал и екологични проблеми. Заслужава ли си живота тук? Оставям отговора на вас в коментарите. Абонирайте се за канала, защото скоро летим към следващата локация за нещо истински мащабно. До скоро!